Здравей, Ивански. Аз ти благодаря, че ми покани с моите момчета в твоя кабинет тук. Обаче имам един въпрос. Виждам, че са готови. Кога ще дадеш парите? Работи още по тази работа. Просто парите не стигат. Чакай, Ивански. Сега мене не ме интересува колко работиш. Аз имам задължения. По-голем от мене има. Трябва да се издължа на шефовете, разбираш ли, момче? Така е. Извинявам се, брима главата, ще пуши такъв тон. Обаче един взел бухалка, другия машинка и кимчет искаха да те закулят, да те наритат и да те зарубят. Обаче аз поне съм толкова чурака. Виж, ако можеш да държаш малко време, обещавам ти, ще ги върнат наистина. Просто влезе положението, аз нямам, взех наистина. Ела само, момче. Те питам, имаш ли семейство? Има. Жена? Има. Деца? Има. Така. Удели 5 лева реката да кашкавалът. Да смей! Това ми смешно. Докато ще